Здравейте ни отново и е време да си дойдем на думата. Едно от най-често срещаните събития у нас е колега да те помоли за 20 лева на заем до заплата, докато разцъкваш на смартфона си за 1000 лева. Харчи ли българинът повече отколкото има и традиция ли е да се живее на заем, пита един грък. Темата за финансовата култура на наша деца ще обсъдим с майсторите на спора тази вечер. Единственият арменец в България, който не е телевизионен продуцент или шеф на новините в BTV. Банкерът, който вярва в финансовата дисциплина на българина. Човекът, с когото се събираме, за да може моето име да звучи лесно. Представим ви Левон Хъмпарцумян! Срещу мъститият банкер излиза момчето от народа, което смята, че българинът мета пачки, които няма. Може би за това персонажът, изигран от него, ни е толкова близък. Дами и господа, Влади Въргала! Добър вечер, добре дошли! Господин Хъмпарцумян, Влади. Добър вечер. Армаганче за бенда, те си знаят защо е това. Ноти. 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 Малко ноти. Нека да има, нека да има. Да видим към темата. Тя е важна, интересна. Влади, ще започна с теб и с твоето мнение. Харчи ли българинът повече пари, отколкото има? Не е възможно да не харчи повече пари, отколкото има, ако трябва да оцелее. Както е ясно, в момента моята позиция е много лесна. Аз не имам нужда да обяснявам. Има няколко милиона зрители в момента, дето знаят. И се казва Дания. А аз за това се чувствам на Левон в момента, защото той трябва да говори академично, предполагам, въпреки че човек с уникално чувство за хумор. И много опит. Това е ценното на господин Хъмпарцумян и за темата благодаря за тази вечер. Ми, опита е другото име на грешките, които сме правили. Да. Тупани грешки, много опит. Така че. Господин Хъмпарцумян, на Влади явно му е лесно да защитава тезата, че българина харчи пара, която няма. Вие какво смятате? Не всички българи. Освен това, нали знаете кои пари са ваши? Тези, които сте похарчили вече. Другите не е сигурно дали са точно това ваши. Това не го бях чувал, но от банкер ми звучи логично. Така. Но парадоксално ще бъде, че българите като цяло нито задлъжняват прекалено, нито харчат без да, така, как да кажа, безумно. А спестяват ли? Спестяват, както виждате, депозитите растат в системата и то сериозно. Сега COVID-а дори малко ускорява неща, защото един куп хора не могат да си похарчат парите за разни работи. Но много парадоксално имаше едно изследване, кои нации живеят отвъд възможностите си. Знаете ли кой беше, ако не на първо, на едно от първите места? Швейцарците. Защото ние, нали, ги знаем, подредени, консервативни и така нататък, но се оказва, че в това свръхбогато общество, където се сравняваш и с много пари, дошли от целия свят. Богати руснаци, шейхове, не знам какво, не знам що. И в един момент, явно, така по-средният човек там, който по всички критерии на света е доста състоятелен, харчи повече, отколкото може да си позволи. Кое е по-честият сценарий? Там ипотеките, между другото, са стигнали до 80-100 годишни. Има си причини за това. И се наследяват, и всякакви... 100 години ипотека. Това е мечтата тука, на всеки тука... българин, според мен. Значи, аз мисля... Не, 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 дай Боже да не стигаме до това. Ми тя ли Ливанова, сега ще тегли кредит? Аз я обичам. И аз се чакам да дойде на гости, затова аз няма смена тази шега. Не, тя не бе смена. Ми не, тя е... Не, тя няма да се разсърди за такова нещо. Аз мисля, че неправо е формулиран въпроса харчи ли повече. Той е все едно, той му трябва да ходи да харчи. Не бе, въпросът е може ли да си плати това дето. Както каза моят приятел Джери от Перник, вика, ти излез от два засне пред асансьора, седи един месец без нищо да правиш, да мърдаш и вече дължиш 130 лева. Тук проблема е не дали харчи българина, а дали може да живее с парите, които изкарва. Сега всеки говори според него да камбанария. Да, така че господин Хъмпарцумян, нека да не казва прав за неговата камбанария, ми да каже неговите наблюдения какви са, дали човек може да живее и с... да не е на екзистенциалния минимум.
Ами отвъд това. Богатството и бедността са относителни. Николаус има един сънародник, Диоген, който живял в една бъчва скромно и е бил щастлив. Сам по себе си. Човек трябва да е баланс със себе си. Дали е беден или богат, няма никакво значение. А за какво плащаме най-вече скоро тук бях в България? В една държава, където шофьора на такси, така палми, слънце и така нататък. Той ми каза, че още в училище са ги научили, че когато човек е изчистил къщата, подредил си къщата, изкъпан, чист, изпран, дори да е беден, се чувства по-щастлив и по-добър. Балансът, вътрешния баланс, който човек има, дали има пари или няма пари, или има възможност, няма възможности, е това, което те прави и да се чувстваш. И престиж трябват в момента, ти казват за детето, за таксата му е толкова, онова ти е толкова, обаче ти си балансиран. Разбираш ли? Ти си балансиран. Ако имаш това време идват едни и ти казват, тук е... Си балансиран. Не, за баланса в сметката говорим. Имаме едни сънародници, които не са от най-богатата част на обществото, но като наредат едни дълги маси по улицата и цяла нощ хахо-хихи и така нататък, и мисля, че те в този момент се чувстват щастливи. Именно. И за това ми е въпроса, дали плащаме повече за личното си така наречено щастие и баланс, или всъщност понякога искаме да изглеждаме добре за пред обществото, харчайки пари, които ние нямаме, с кола за 200 000, която отзад има газова уредба. Да, или е паркирана пред панелен блок, който апартамента му струва 4 пъти по-малко от колата. Да. Но ако това е, което прави човека да се чувства щастлив и значим, значи това е. Аз не би го направил, може би много други хора не биха го направили. Да, но има едни хора, които... Да, има едни хора, очевидно, които го правят. Не, въпросът е и другия. Нали? Въпросът е, окей, ти си щастлив. Аз съм щастлив, взеха ми всичко и ми дреме. Ама абсолютно ми дреме. Не, аз съм щастлив. Грижа се за майка ми в момента и съм щастлив, защото знам, че се занимавам с нещо смислено, абсолютно едно към едно. И понеже чета някакви неща в пресата, нали, о, той е горкия. Не, напротив, аз съм в една от най-щастливите си моменти в живота и наистина много е трудно, както за всички. Но проблем е там, че когато нямаш от джоба генерал Сухарто, как казва Тонка Тарадичев, ти не можеш да произвеждаш това, което обществото трябва да му дадеш, което може да му дадеш. Тоест, аз нямам пари да работя, не да живея. Да живееш и мога. Аз съм харчил до сега през живота си парите, които съм изкарвал за работа. Моето семейство е било най-ощетено. Не и за себе си. Да се оттапанара. Въпрос е, че има един гениален филм, Дилъри на време, с Джъстин Тимбърлейк, да. Който не го е гледал, гледайте го. Там отиват, работят хората, има тук едни часовници с таймери. Работиш днеска, имаш 2 часа живот. И ти плащат във време. И отиваш след това един хляб, 12 минути от живота, от това. Значи, ние работиме и парите, които изкарваме, реално, ние си плащаме себе си в нашия си живот, да имаме право да съществуваме. Нямаш ли ресурс? Ти умираш. И физически да не умреш. Ти вече си нулева социална единица. Ако говорим за оцеляване, да, българина би могъл да живее с тези пари, които получава. Говорим за масата, нали? Не говорим за... Говорим за 70% от населението на България. Много тежък живот живеят българите. Най-лошото е, че в цял свят това нещо следва. Много лош живот, обаче след 4-ти проведат избори, така че нещо може да се направи тогава. Ще видим какво е то. Да завършим с нещо почти позитивно, ако можем. Ако искате да ви кажа, има една верига Four Seasons, която няма хотел в България, няма Сем да се сърди. Няма да се сърди. Four Seasons е американски идиом, който означава много комфортно место да бъдеш. И това нещо идва от там, че в Америка има 14 климатични зони, които само в 2 има истински 4 сезона. Другите са 2 сезона и половина, тайфуни, суши, торнадо, цунами, там каквото и да било. Тоест, ние, България на кръст е 4 сезона. Има вода, редко населена, хубави мъже, хубави жени, плодовете са от дърветата, 2/3 от времето и така нататък. Само от нас зависи дали ще си го направиме да ни харесва или няма да го направим да ни харесва. Ето това е финала, който исках. А може ли аз да кажа едно нещо? България е супер яка. Влади, давай. Аз имам решение за излизане от тази ситуация с българин. В едно изречение. Нема да е едно.
800 лева заплата не ти стига до никъде. Той не може да работи като хората, този човек. Даш му 2000 лева заплата и ще видиш как ще бачка и ще те изненада усекъде. Точно 3 месеца ще разбере, че и тия 2000 не му връща работа. Затова дай му 700 лева и възможност да си гепи още 400 лева. И ти казвам, че ще... не само ще бачка, а и ще те обича истински, като те ви се радва, вика и голем си живе. Шефе, това бяха нашите майстори на спора. Влади Варгава, Левон Хъмпарцумян. Благодаря ви много, че бяхте при мен. А ние продължаваме. Яко Фънкарийка, подходяща за следващия ми гост. Тя е актрисата, която освен с играта си, впечатлява и с гласа си. И докато мнозина се чудят дали да я гледат или да я слушат, ние тук ще направим и двете. Представям ви Биляна Петринска! Биляна, изглеждаш невероятно. Благодаря ти. Как се чувстваш? Страхотно. От една въртележка на друго идвам да се забавлявам. Забавлявай се тогава. Да. Да започнем ли с забавленията? О, да започнем с забавленията, защото днес ми сложиха скоба на колата. Баща ми преди няколко дни, да е жив и здрав, един малък инцидент. Благодаря на докторите в окръжна болница. Искам да благодаря на доктор Александър Илиев от ортопедичното отделение. Дяволче. Малкото дяволче, да, всичко е наред. Добре. Тати, обичам те, Ораш. Обичам семейството си, благодаря. Ето, хубаво начало, казах, че изглеждаш невероятно. Благодаря ти. Обаче да не въвеждаме хората в заблуждение, да покажем какъв е обичайният ти вид. Позволяваш ли? Биляна, моля те, колеги, моля ви. Добре. Добър вечер от кухнята. Моето обичайно състояние и вид. Преспивала, хранила, забавлявала също така. Както се вижда, аз съм аниматор, нали? Освен всичко друго, майка по време на пандемия. Какво страхотно кукуриго си имаш! Аз не знам също да защо хората ни идват в този си вид, по този начин. Биха били много по-интересни. Да те видя с това, тези ушички, нямаш ли да бъде много по... и аз да бъда погащен? Искаш ли да направим нещо сега? Не знам, да отида в имената да се развъля малко. Нямаме, за съжаление, това... Нямаме време, аз знам, аз знам. А зрителите заслужава да ни видят какви сме наистина, защото ние сме като всички тях. Мен имат възможност да ме виждат по всякакъв начин. Аз съм актриса, така че мога да си позволя това. И това е най-хубавото нещо. Пееща актриса си ти. Да, мога да пея, благодаря ти. Може ли да пуснем как пее Биляна Петринска, колеги? Айде да го пуснем и това видео. Да, доста неща. Бръм, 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 мамичка пчела. Не това видео! Деца ти чудесен, правим един кино естен. Бръм, бръм, бръм. Аз нямах предвид това видео. Истинско видео. Каква грешка ли? Ми мисля, че да, колеги. Събличаш се, че палиш ми цигара. Напомняш ми за друг, уви, когото... Леко настръхнах. Тя затова е направена тази. Усещам. На тебе пели ли се в тези времена? О, да. Аз винаги обичам да пея и от малка още. Може би трябваше да стана оперна певица. Не знам, но както каза Дарина Такова, това е много, много бутиково изкуство. Сега много имаш бутиково повече възможности. А какво ти се пее най-много? Е, сега в този момент. Ами мога сега, какво? Да ти спея, например, понякога, когато съм в готино, секси, смути настроение, си пея ах, този джаз. Аз обожавам филма Чикаго, мюзикъла и искам да снимам някой ден в такъв филм. Да се надявам. Много се смери мечтите ми, но си заслужават. За това нали? Са мечти. Come on, babe, why don't you pay the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the car, I know the whoopee spot where the genie is cold, but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that jazz. И така нататък. Найс, много хубаво. Много хубаво. Да. А ти си фенка ли на онези времена? Фенка от филма, да, Чикаго. Да. Фенка съм, определено. А за това ли аз подразбрах, че ти танцуваш и с теб?
Ами аз започнах... Ти ме изумяваш. Да, благодаря ти. Преди време започнах да се уча. Направих си така, че организирах си частни уроци. И започнах да уча с теб. По време на пандемията ли се случи това? Не, преди това. Още преди това. И точно по време на пандемията, когато трябваше много да работя, за да мога да вкарам този танц или поне някакъв танц в спектакъла компания. А, за него щях да те питам. Да, ще говорим и за него. Всъщност аз нямах къде да работя. Това не е възможно да си го правиш вкъщи. Значи, да. Това е страшно много практика. Стъпките са основните са няколко, но за да могат да бъдат свободни глезените, практиката е ужасно важна и всеки ден трябва да се случва. Нямаше как. Вкъщи не може най-вероятно заради пода. Да. Първоначално. Заради пода, заради съседите, малкият обува обувките, почва да ходи. Аз му казвам степ фор бръш. Той продължава да го повтаря и да ги прави. Много е смешен и забавен. Не ми е възможно наистина. Но има малко танц в комедия, все пак успях. Ти отвори темата. Да. Отвори темата за компания. Да, отворих я. Преди да заговорим за спектакъла, какво е за тебе добра компания? За мен добра компания е хора, които могат и знаят как да се веселят и които имат обща кръвна група. Ако колко падаш... човека е добрата компания за теб? Ами, нашата добра компания в Народния театър. Това е добрата компания. Колко човек не знам дали аз съм душата на добрата компания, както ти ме попита. Аз съм сигурен, но за да правиш компания, трябва душа. Трябва душа. Особено тази компания, която ние направихме, с много танци, с много песни. Изключително сложна музика на Стивън Зонхайм. Изключителна. Премиерата беше на 12-13 сега. Този месец това се случи благодарение на ко-продукция между Държавна опера Пловдив и Народния театър. Уважаемият, така и харесан от всички наш колега Михаил Петров е режисьор. Елена Иванова са костюмите. Това, между другото, е сако от компания. Да, това е моят костюм, част от моя костюм. Аз там съм виждал твои снимки, ти си имала някакви моменти, в които си като някаква принцеса, като някаква булка. Всички сме решени в бяло, всички сме решени в така наречените булчински рокли, в чистотата на белия цвят. Защо се изисква това? Ами, смятам, че това е режисьорска концепция и аз, моето така оправдание на тази идея на Мишо и на Елена Иванова, съм това, че всъщност ние сме в онзи момент, в който сме се обичали много. И това е чистотата на нашите отношения. От тук нататък зависи как ще се развият. Дали ще се разделим, дали ще продължим. Историята е за 5 двойки, чийто приятел Роберт има рожден ден. Те са поканени на неговия рожден ден. И всъщност някои от тях казват ожени се, други казват не си заслужава и така нататък. Така че, но всеки си избира. Всъщност и финалът е отворен. Много е важно, между другото, и сега тази пандемия доказа това, че всъщност семейството, близостта на човека до теб е изключително голямо значение. За психичното здраве, най-вероятно. Мисля, че трябва да си дадем сметка за това. Да си дадем сметка колко се обичаме. Да. И дали се обичаме. Трябва да се обичаме. Трябва да се обичаме. Да. Задължение за любов. Не, задължение не. Тема. Това е пожелателно. Всъщност, без любов нищо не става. Нищо не става. И знаеш ли, друго, което исках да си поговоря с теб, ти си работил с един от най-големите на сцена. И тук ще спомена Стоянка Мутафова, Татяна Лолова, които, да, за съжаление, вече не са между нас. Да, светлина на душите ми на двете. Те? На ами да, с Стоянка Мутафова се срещнах, когато бях на 20 години и играех Пепеляшка. Тя беше моята мащеха, заедно с Емилия Радева. Това беше един изключително отдаващ се, възторжен човек на сцената, независимо от възрастта й. С Татяна сме снимали Английският съсед. Не сме имали общи сцени, но се познаваме и хранихме много голями симпатии. Това бяха първите актриси, които са царици на комедията, така, които ме гледаха в комедиен жанр, мен самата. И казаха много ласкови думи, но сега, понеже те не са сред нас, малко може би ще прозвучи нескромно. Аз се ги пазя за себе си и за мен това е лакмус за това къде съм в професията и какво трябва да направя още за себе си. Има ли разлика между актьорските поколения? И ако да, каква е тя? Аз мисля, че трябва да има приемственост. И те бяха жените, които харесваха младите хора, които им даваха думата, които ги поощряваха, които им казваха проблемите и качествата. Хвалеха ги, разбира се, заслужено. И всъщност, аз изпомням сега, бях на 20 години с Невена Кокадова, също Светла и памет, което ме покани на спектакъла си и ми каза, искам после да дойдеш да ми кажеш какво мислиш. И наистина, когато аз изгледах спектакъла, тя ме покани в гримьорната си и каза, кажи ми какво мислиш. Защо? Защото за мен е много важно какво мислят младите. Не за да ме харесат, да, а за да съм в крак с младостта. Ами те младите са... Имах една такава история, като ме взеха на първата ми работа, ме пита шефа, знаеш, що те взимам? Аз му казах, защото няма ми плащаш. Той ми каза, не само заради това, ами защото ти още откриваш топлата вода.
те първа. И тази неопетненост на младостта е изключително ценна за някой, който вече се обременил с толкова точно много информация, така, която да му пречи да се и развива. И трябва да я ползваме, да, точно така. И да се върнем на твоите безкрайни таланти. Казахме за степа, за танцуването, за играта, за театър, да, за всичко. Да, аз искам за компания също да кажа датите, които все пак ние репетираме от една година. Това трябва да се види. Това е нещо изключително сложно като организация, като енергия, да запазиш това желание и да го пренесеш на сцената, където му е мястото. Искам да благодаря на колегите си за вдъхновението и за силата на духа. И всъщност това е... Аз обичам трудните неща. Те ме развиват. Така че аз благодаря на Господ за това. Ние преживяхме два локдауна, лятна ваканция и всъщност лични някакви такива спънки, поради които трябваше да спрем по някакъв начин. Една година календара, но всъщност ако трябва да съберем дните репетиционен процес, са 3 месеца. Не помня. Кога са следващите дати в Народния? 8-9 сега. Ако не април отворят, да. Ще отворят или може би до тогава ще отворят, ще затворят, но тогава за 8-9 пак ще отворят. Да, и 22, 23, 24 премиера в Пловдив. Най-после в Пловдив. Дублаж. Да. Ти си дублираща актриса, да, така ли се казва? Да. И през, по времето, например, на локдаун, имаш ли повече дублерски роли? Ами не, зависи, не. Не мога да кажа повече или по-малко. Там също имаше ограничения на състава. Има специални разделения между споловете, има дистанция. Някъде вече не, но повечето колеги го изкараха този COVID. Да. Някои се вакцинирахме. Браво. Така че, по-малко или повече не зная, но е много забавно и аз много харесвам тази си част от професията, защото смятам, че работата с гласа е нещо, което на мен ми помага на сцената. А репетираш ли за това? Като отидеш да дублираш някой филм? Не, аз също си мислех, че може би се репетира 2006 година, когато започнах. Благодаря на Иван Танев и на Лидия Михова, които ме въведоха в тази професия. Но не се репетира. Без репетиция, казваш? Без репетиция. Което означава, че ще се съгласиш сега да направим на живо едно озвучаване на филм, една сцена. Да. Ти ще озвучаваш, аз ще правя специалните ефекти с подръчни материали. Добре, не знам какво си ми приготвил, обаче искам само да кажа, че в дублажа понякога, даже най-често, се случва един актьор да озвучава много герои. Е, това ще правиш. Така ли? Много герои. Това ще правиш. И всъщност всеки герой е с определен цвят подчертан, не знам ти дали знаеш. Може би не си ми ги подчертал, но аз тук така, има... ще се опитам да импровизирам, да, и да следа текста. Момченце и жена. Момченце жена. Е, двама само, щом се. Ще може има и трети да има, но... Така ли? Нищо. Добре. Надам, заповядайте. Заповядай в центъра на нашото студио. Дайте ни аплодисменти или подкрепете. Благодаря. Сега ще те разбереш. Така. Това е твой микрофон. Аз разполагам с бутче. Бутче за какво? Боже, какъв филм? Нямам никаква идея. Бутче, да. Така, сега аз къде гледам филма? Добре, колеги, ще имаме ли някакво предупреждение или директно филма ще започне? Знаете ли какво? Готова ли си? Готова съм, Боже, какъв този филм? Аз се притеснявам, между другото. Добре. Пускайте! Пайсе! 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 Абе, Гелеш, не гледаш ли къде караш, бе? Разбра ми пулата! Разбра ме! Не стискай бунди, како! Ще ти кажа, аз не стискай! Как ме оцели, бе, Келеш? Стига си въртял като откачен, започви да спираш, ще ми се запали задника! Спира! Майко! Леле! Съсипа ми под носа, бе, Келеш! Е, Саше, видиш как! И почвам да бегам, бате! Не бягай, Питльо! Хвана ли те си мъртъв? Мъртъв си! Сори, дарлинг! Ще кажа на майка ти! Ще кажа на майка ти, да знаеш! Извинявай, да ти е сладко, извинявай. Нахрани ли се сладко? Мой си! Ей, сега ще играй сопата! Ей, сега! На баничка ли да те разточа? А? Или на баклавичка? Какво искаш? Какво искаш? Я, казвай веднага! Казвай! Свали гащите! Ама аз съм дете! Не мога да те заобиколя! Не можеш да ме заобиколиш ли? Аз да не съм Юпитер! Как така не можеш да ме заобиколиш? Ей, сега ще те! Виж, Николаус Титиридис! Къде? Къде? Ха! Кой изгаси лампата? Кой изгаси лампата, Боже? Дребен, ще те смачкам! Само да изгрее пак слънцето! Чакай,
Чакай, чакай. Марш от тука! Спри се, бе, жена. Стига маха като прав пулев, бе. Спри се, бе. Спри се, бе. Ей! Не ме карай да ти навивам канчето. Ей! Ей! Чуваш ли ме какво ти казвам? Махни го това главата ми, че ми разбили прическата. Добре, само не се. Дешавай, че да не вадя флекса. Леко, че ми направи чип носа. Не мрънкай, права, че лифтинг, не мрънкай. Не ме барай, не ме барай. Любихме се, любихме се, любихме се. Аплодисменти, ти влезе много. Биляна Петриска ми беше на гости, ти си невероятна. Вие останете с нас, защото след малко ще видим един от малкото на света MMA бойци, драг кралици, Диего Гарихо. Yeah, you